И нещо му удари в крака и аз в първи момент поглеждам и виждам една дупка на панталона ми, дигам и в този момент почва тук, до, там до бара, почти да фърля на тласци кръв. И в този момент на вратата се показа един чичак с пистолет в ръка. А, е го е. И вика, какво става? Единствената мисъл беше, ще умъра, обаче ще взема някой с мене. Мене ме гърмат в подбедрицата в 12 на обяд, 7 вечерта бял сатен съм застрели в главата. Абе, знам, са те гърмели в кръка. Да. Верно? Да. На 10 декември 2012 година. Само това знам. Само това знам. Че си прострелям в кръка. Как? Да. Как? Ами... И защо си запомнил датата? Очевидно има нещо. Защото ми беше първият работен ден извън системата на МВР. Сиреч в фирмата, сега коя. Да. Направил си тази фирма, това ти е първият работен ден и те да прострелват. Да. Да не е дебнал никой. Това ми беше първата мисъл и на мен. Та ще стана точно 12 часа на обяд. Аз си седа на бюрото и изчислявам полиграми от изследвания и в момент чувам гръм и усещам, че нещо... Гръм! Бум. Реших, че е паднала от него, защото отпред в фоайето на този център бизнес, който беше тогава, имаше такива машини за вафли, за сандвичи, ага, за кафе. Реших, че някой е съборил, някоя машина. И нещо му удари в крака и аз в първи момент поглеждам и виждам една дупка на панталона ми, дигам и в този момент почва тук, до, там до бара, почти да фърля на тласци кръв. И аз тогава разбрах, че някой ме стреля. Сега, аз така го разказвам, той излиза, че кой знае колко време, всъщност това става за някакво много, да, става, так, так, много бързо време. Много интересно какво направих тогава. Аз всъщност. Първата ми мисъл беше, че ми, тъй като тогава четяха присъдите на, на киборите на първа инстанция в Шуменски окръжен съд, и аз първата ми мисъл беше, че ми изпращат поздрав. Така ли му се вика? Да. И единствената ми мисъл беше, ще умра, обаче ще взема някой с мене. И започвам да стърся моя пистолет. Обаче това като първи работен ден извън МВР, съсещам, че всъщност съм решил, че вече няма да хода въоръжен. Викаш, вече съм извън системата, не ми трябва. Почвам да се псувам на ум и почвам да търся нещо остро. Каквото ще да. Въпросът е, че няма да умра просто е така, искам да умра в бой. Стига, човек! И в този момент на вратата се показа един чичак с пистолет в ръка. А, е го е. И вика, какво става? Аха. Който може би е божа работа, че моят пистолет не беше около мене. Защото аз щех да го застрелям като куче. Нямаше да изпразна целият пълнител, защото не знам дали няма втори. Точно или така. Трети, да. И съответно ще си оставя, щех да му пръсна главата, като, като стой да гледай. Той обаче аз разбирам, че ме е гръмнал идиот. Как така? Защото как? Той, ти просто не можеш да го представиш един чичо едричък такъв, с шкембенце и с пищовче в ръка и стои на вратата и какво става. А той ли те е гръмнал? Да. Как така те гърмал? Ами, и как те гърмал и пита какво става? Той се оказа, че е охранител на сградата, който му първи работен ден, дали само оръжие, почна да си штрака с Макаровия. Кажи, пред бизнес центъра, произвежда изстрел и през витрината минава удреса в пода и влиза в мене. Кажи, бе, нашия си играе с Макаровия. Да, това е нелепо. Стреля и те гърми в кръка. Да, ако рикошета беше една педия по-напред, или ми отнасяше коляното и ме правеше инвалид, или му удреше в корема, защото аз седях на стол и ме убиваше. Сега, кой е по-големия късметлия? Ти, че те удари в кръка или той, че не си си взел пистолет? Значи, тук... Кой е по-големия късметлия в случая? Мога ти да разкажа историята. Той... Кажи, кажи, кажи. Аз опитвам да стигна до него, пълзейки поне да успея да му прекъсна артерия, нещо да видиш. Аз съм излязал, от системата с мечти, с амбиции, с идеи. Той в този момент ме спъва, буквално и преносно. Обаче усещам, че в момента, това по филмите тогава разбрах, че не е вярно. Дето като ги гирнат, тичат по 5 км, убият по 5 човека с голи ръце и продължат. Значи не е вярно. Човека, аз съм си го мислил това. В този момент, този крак си тотално е гипсиран, все едно и ти е закован за земята и не мога да се раздвижиш. Освен това, като се напъвам да пълзейки да стигна до него, то почвам да, съответно, тапаните да фърлям повече кръв. Майко. И аз спирам. Погледнах дупката, понеже усетих, че му удари в коста. И пипнах да видя дали не ми е щупена коста. Ага. Креснах на колегата единия тогава в офиса, защото те заедно с колежката бяха застанали като в ступор. Те, не им се беше случило. Нямат боен опит, така се каже. Пък
с мене, нали, друг път се е случило някакви стрелби да се случат, да има. И кресва му, нали, да си свали колана, за да може да стягаме, за да ограничим кръвозагубата. Той просто стяга, обаче то продължава да шорти на тласъци. И аз тогава затиснах дупката с дланш, защото тя беше такава дупка, тъй като той влиза в мен от рикошетия като еднолевка куршума. Да, той с плеска, той вече става голям. Да, бе. Ще може ти, като ти е два пъти по-голям. Той е до коста точно, бе, човек. Той е точно там, удря в нея, явно са дебели белослатински кости и се завърта от другата страна и го вадат е от тук, защото не беше успял да излезе. И беше напълно да излезе. Беше ми помлял под бедрицата. Не, бе, човек. Да, но това не беше най-страшното. Най-страшното ми се случи във ВМА после. След това? Да. Първо, идва патрул. Беше много яко, защото двамата полицаите в патрула. Е, с единия два пъти съм свалил самоубийци от покривите. О, това трябва да скажете. А другия преди 10, повече от 10 години преди това, заради проблеми с началника му са го пратили на така наречения реп-отбор. Тогава такова нещо имаше в института. И аз съм се затупил за него, защото съм видял, че е читав ученге и да си остане служител. И тия хора така. И тия, няма да забравя този специално, който ти казвам втория, като му погледна целия в кръв на земята. И думите му беха, защо точно на теб трябваше да се случи. Нали? И дойде линейката, аз много се притеснявах, че мога да умру от кръвозагуба преди да дойде това. И усетих, че почва да умалявам такъв и да ми става леко хладно. Спрех да се опитвам да спирам кръвта и дъшавам, за да мога да се отпусна само да лежа и да не правя резки движения, да огранича загубата. Те даже в линейката, заради толкова загубена кръв, тръгнаха да ми приливат кръв, ама ми премериха кръвното. Все пак и се оказа, че е 220 на 150 явно от адреналина и от това съм. Да, да. И доктора вика, нямам, сипваме нищо, то вика, ще се гръмне направо, ако му добавим още кръв. И голямото шоу вече дойде в операционната на ВМА. Биха ми опойка отпред и отзад. Явно не ме хвана заради адреналина. Да. И когато почнаха да режат, за да вадят куршума, ти си нямаш идея за каква болка става въпрос. И аз почвам да креща и да псувам. А мои колеги са отпред пред спешна помощ и ме чуват отвън как креща и псувам. И аз креща, боли бе, изроди, майката ви дева, боли бе. И доктора ми каза, стига си псувал. А ти знаеш колко е интересно. Те го режат и аз реално погледнето мога ги разритам. Обаче като ти режат кръка, брат, и не го мърдаш. Да. Виж, защото бърникът вътре в него. И ти всичкото това го... Гняв огромен, брат. Извадиха куршума, вкараха тръбата, една с кислородна така вода, за да прочистят канала, което беше още по-голяма болка от рязането. Как не припаднах, не знам, обаче болеше зверски и аз крещях през цялото време. Опойката ме хвана, когато взеха да мъшият. Е, браво. И това е така приятната част от историята, защото после във ВМА малки пазиха. Там лежах 7 дни или 10, не си спомням по клинична пътека колко е. Положих много усилия да не разберат някакви изкривени неща, защото майка ми тогава беше точно в разгара на битката с рака. И аз, ние след като мина операцията, настанихме при вечер, примерно към 5-6 и звъна и си говоря 20-30 минути с нея по телефона. Тя не знае за случая. Тя не знае. И аз си казвам накрая, викам, бе, днеска стана, защото да я подготвя, тя като медицинска сестра, старша на хирургия 30 години, тя в такива моменти винаги си мисли най-лошите работи. И говоря си с нея и обясняваме накрая към какво останало, но вече сме говорили много дълго време. Тя вече, на ми догадате, че аз съм окей. Да. И добре, да, че го направих, защото един час по-късно, към 7, отива една комшийка вкъщи и казва, Геновевке, разбрахме, че то ни са го застрели, кога погребението. Добре, че. Айде, бе! Значи, мене ме гърмат... Това, ако не се беше чул с майка ти, представяш си как се сервира новина? Мене ме гърмат в подбедрицата в 12 на обяд, 7 вечерта, бял сатен съм застрели в главата. Да, така пътуват новините. Насякъде. Ние се шегуваме, че ако пръднеш на този тротуар, на ония си се насрал. Да. И лекуват ме. Кога погребението е така? Извинявай, Геновевке.
Леногенче? Ами при нас хората, знаеш, са малко по-сурови. И лекуват ме, изписват ме. Първо се оказва, това го разбирам в последствие, че са пропуснали да ми изпишат така наречените антикоагуланти. Това са противосъсирващите, които при огнестрелни рани са задължителни, за да не е някой съсирек да се откъсне някъде и да те и да тръгне помпата, да. На не знам си кой ден от изписването, почва да мавтриса, тоя крак се надува, става един лъскав и почва да тече гной от входа и изхода. И аз тогава вече разбирам, че пък аз преди това съм положил на някакви усилия да не се разбира много, че това се е случило, за да не тормозят нашите. И да не пишат глупости и така нататък. И аз разбирам, че нещата не са добре. И му звъна тогава на Калин Георгиев, беше страхотен човек, той е страхотен човек, да не кажа, беше, ми е жив и здрав, и му казваме към господин генерал. Викам, нещата не са добре, тия нещо ме осраха. Викам, имам нужда от помощ. И той веднага се развъня, беше главен секретар на МВР, връщат му обращно в ВМА, събират се един куп дедовци, полковници, генерали и други там, доценти, професори, и няма да забравя, генерал Тонев беше шеф на ВМА, лека му пръс, се обръща към мен и ми казва, господин Тодоров, съжалявам за това, което ще кажа, но искам да се извина за немърливостта на колегите си. Ще направим всичко възможно да спасим крака ви, защото ако се развие на робната инфекция, ще трябва да го ампутираме поне до коляното. Ай, мен ма в трес. А, не, бе. Аз единствено, което успех да му кажа, преглътнах си сълзите и гнева и казвам, господин генерал, ако на 40 години остана без крак заради немърливостта на вашите колеги, ще ги убия всичките после. Нали? И пак рязане, чистане, някакви антибиотици, не ги помня какви беха, обаче имах чувство, че съм рад, като мина покрай желязо и прави засено съм радиоактивен, смисъл, яко беше, за да може да ни да се овладее това и да не се развие инфекцията. И обратното, горе-долу това нелепо прострелване се възстановявах близо 6 месеца. Това е едно прострелване. Това е една рана. Така, представи така. Си... И се оказа, че всъщност прокуратурата в този случай, тъй като е се водило меко тъканна травма, защото няма щупена кост и няма разкъсан основен кръвоносен съд, това е лека телесна повреда и всъщност този човек не носи наказателна отговорност, освен ако аз по частен път не го съда. Чакай сега, теб очевидно ти е било прострелена артерия. Очевидно минало през не, артерия. На милимунда минало не. Ами, виж, това са тласъците, понеже станал е толкова. А, тя е голяма дупка. И всъщност той ми е помлял всичко вътре под бедрицата, ама артерията на милимунди от нея минава, де-факто. И поради тази причина това, да. И